Здравейте! С това видео продължаваме темата от предишното, в което се запознахме с цикълът while и как той действа в най-основни линии. Днес ще покажа още няколко приложения на цикълът while. И така, направо отиваме директно към темата, без повече обяснения. Предния път, в предишното видео, показахме как може да изпълним дадено нещо определен брой пъти. Правихме го, само ще припомня, използвайки цикълът while, обявявахме си една променлива, която да е, да кажем и, която в началото да бъде равна на 0. След това пишехме while, условието и да бъде по-малко или равно на 10, например. И след това в скоби пишехме това, което искаме да се повтаря. Например, да се изпише на екрана самото число. И вътре в цикъла го карахме да се нараства това число. И така се изписваха числата, почвайки от тази начална стойност до тази, която е тук. Сега, друг начин за използване на цикъл while е за валидация на данни. Валидацията, най-просто казано, означава, когато потребителят трябва да въведе дадени данни, да направим така, че да сме сигурни, че те са валидни. Тоест, ако трябва да въведе, например, някаква възраст, няма как тази възраст да е отрицателна. Или пък, ако да кажем, трябва да въведе година на раждане, да я направим в даден диапазон, по-голямо от 1900 и по-малко от 2017. И така. Един от начините за валидация на данни е чрез цикъл. Нека си представим, че искаме за дадено нещо, няма значение за какво, потребителят да въведе положителна стойност. Нещо, което е положително. Тогава може да кажем следното нещо. Може да завъртим един цикъл, в който да искаме от потребителя да въведе положително число. Като напишем, ще напишем и цяло число. След това ще прочетем това число. Самото и ще го направим равно на това, което е прочетено от конзолата. С конзол readline и след това преобразувано в integer. И така, ако искаме числото да е положително, трябва, когато потребителят въведе отрицателно число, т.е. невалидно число, да го накараме отново да въведе число. Ако то пак е отрицателно, т.е. не е положително, да искаме отново, докато той в крайна сметка въведе някакво положително число. За да проверим дали е положително, всъщност за да е положително, то трябва да е по-голямо от 0, т.е. когато потребителят въведе по-малко или равно на 0 число, то трябва цикъл да се повтаря. В началото ще дадем една, така да се каже, изкуствена стойност на и. Важното е тя да отговаря, да дава условие true, за да може да се влезе в цикъла. Т.е. за да може тук това условие да е вярно и да почне да се изпълнява това, което е вътре в тялото на цикъла. Ето това нещо. Тук потребителят ще въведе някакво число, то ще стане стойност на и когато
това число е отрицателно или 0, т.е. когато не е валидно това число, тогава условието това ще бъде вярно и цикълът ще се повтори. Т.е. цикълът ще се повтори до тогава, докато в крайна сметка потребителят въведе някакво положително число. Когато въведе положително число, забележете, това условие тук вече, ето това число, няма да е вярно и тогава вече програмата ще излезе от цикъла и ще продължи нататък. И по този начин сме сигурни, че след като програмата е продължила и минала през тази част, преминала след цикъла, то тогава имаме въведено положително число. Тук мога да напиша положителното число, което введохте, е, и тук ще изпиша самата стойност на и. Ще не ми върви с писането, но мисля, че се получи. Ето го сега. Искаме положително число. Ако введем например 0, програмата ще ни иска отново някакво число. Ако введем някакво отрицателно, също. Ако введем по-голямо отрицателно или по-малко отрицателно. Въпросът е, че когато въведем отрицателно, цикълът се повтаря и така не може да излезем от цикъла, докато не въведем някакво положително число, например 64. И тогава вече ще излезем от цикъла и ще се изпълни този ред, който казва въведеното положително число, т.е. положително число, което въведохте е 64. И така. Това е единият начин за използване на цикъл while. Нещо друго, което може да се случи понякога и което може да се използва е следното. Тук, вместо да имаме някакво условие, може да напишем просто true. По този начин директно задаваме тук не нещо, което да се изчислява, нещо, което директно е стойност true. И това прави цикълът на практика безкраен. Тоест, ако нещо тук по някакъв начин не го прекъснем по някакъв извънреден начин, това нещо ще се повтаря до безкрай. Защото това нещо тук винаги условието, което е поставено тук, то директно дава стойност true. И така. Все пак обаче, ако оставим по този начин нещата, това, което сме въвели, т.е. това, което се изпълнява в програмата, никога няма да свърши. Т.е. цикъл ще се повтаря и така до безкрай. За да направим така, че да излезем по някакъв начин от цикъла, може да използваме ключовата дума break. Когато се срещне break, независимо кога, програмата, т.е. цикълът ще приключи в този момент и директно ще се отиде ето тук след края на цикъла. И може да направим следното. След като потребителят е въвел число и сме запазили това число, като и, може да проверим, ако и е по-голямо от 0, т.е. ако имаме въведено положително число, тогава да излезем от цикъла. И така, този цикъл ще се повтаря, докато се изпълни това условие и съответно се изпълни командата break. Break се използва, за да може да излезем, така да се каже, насилствено от цикъла. В момента, в който се изпълни break, програмата идва ето и тук. Точно след края на цикъла. И продължава да се изпълнява надолу.
така, нека да видим дали действа по този начин. Само че тук не съм използвал и. Тук не ми е валидно и, така че в случая, когато създавам променливата и вътре в тялото на цикъла, тя съществува от тук, от нейното създаване до ето тази затваряща скоба. След това вече не е съществува. Затова, за да мога след това да я използвам, ще трябва да я създам още тук отгоре. Както всъщност бях го направил преди. Тук просто ще й давам много стойност. И така, пробваме пак. Да пробваме с някакво отрицателно числа или 0. Накрая някакво положително и след положителното сме извън цикълът. Добре. Искам да използваме това, което научихме преди малко в онази програма, която бяхме правили, която всъщност създаваше едно меню, в което избирахме определена фигура, въвеждахме размерите и тя ни връщаше лицето и обиколката на тази фигура. Ще ви я покажа първо как действаше тя. Ето това трябва да е програмата с конзолно меню. Как действаше тя? Показваше ни се списък с фигури. Избирахме съответната фигура, в случая ще избера окръжност. Въвеждаме радиус, например 4,5 и програмата ни връща лицето на кръг с такъв радиус и обиколката на окръжност с такъв радиус. След това програмата спира и за да мога да проверя за друга фигура, трябва отново да пусна програмата. Ще избера някаква фигура, например квадрат. Да видя страната на квадрат, например 3,7 и лицето на такъв квадрат е, виждате колко, обиколката на такъв квадрат с такава страна, виждате също колко. Това, което ми е удобно в тази програма е, че за всяка фигура, която искам да проверя, трябва да пускам програмата от начало. Ако искам програмата да работи така, че да не се налага това нещо, ами в крайна сметка да мога да избирам фигура, после още една фигура и после така, докато накрая не избера изход, тогава мога да използвам точно цикъл. Вижте какво ще направя. Тук фактически целият код на програмата, който е в момента, който започва от тук, от вписването на менюто, през различните опции с различните фигури и свършва тук. Ще го сложа в един голям цикъл while. Ще напиша while и на място на слово ще сложа true. И това ще направи така, че това, което сложа в тялото на цикъла, да се повтаря безброй пъти, т.е. до безкрайност. Ако не така. Тялото на цикъла почва тук и свършва ето тук. Всъщност тази инструкция вече мога да я махна, тя няма да ми трябва. И така. Ето това цялото нещо, за да е малко по-нагледно. Ще маркирам цялото тяло на цикъла. Ще натисна един път Tab, за да го изнеса малко по-навътре, за да може да се отличава от останалия код. И така. Всъщност това нещо, което е тук, ще се повтаря до безкрайност. Ще се изписва менюто, ще се прочита това, което
избора на потребителя се проверява каква е стойността на този избор, ще се правят нещата там и след това, след като свърши, ще почва от начало. За да мога да все пак в даден момент да прекъсна програмата, да приключа програмата, ще добавя още една опция тук. Към менюто, която ще бъде изход. И след това трябва да обработя тази опция. Ако тук потребителя въведе изход и избор, т.е. въведе числото 5 и избор стане равно на 5, ще напиша следното. Ето тук ще напиша един else if, ако избор е равно на 5, тогава ще изпълня break. Т.е. ще изкоча от цикъла и програмата ми ще продължи от края на цикъла, т.е. от тук, но тук след това вече няма нищо, така че след натискане на 5 програмата ще и Enter, програмата ще приключи и ще се затвори прозорец. И така, нека да видим какво е станало. Избираме опция 3, проверете радиус 7, изписва ми се това, което трябва да се изпише също. Нека да въведа някакво невалидно число, 32, в такъв случай ми се изписва, не сте въвели валидно число, отрицателна стойност става същото, а пък при избор 5, програмата ще приключи. И така, това, което мога да допълня само е ето тук, където се изписва менюто, след се изписва последната опция изход, да се изписва един празен ред. Също мога да направя и в края, когато след като се е изписало лицето и обиколката на дадената фигура, преди да се завърти следващия цикъл и да се изпише пак менюто, също ще добавя това празни реда. И така. Да видя. Така вече изглежда малко по-добре. Изглежда, че програмата работи абсолютно както трябва. Тя приключва. Получите една доста по-добра програмка. Това, което моят призив отново е да я направите, да се обясните всяко една инструкция в нея, да разберете как работи цикъла, да разберете как работи това менюто, избора на опции от менюто, да експериментирате с някакви свои неща, да задавате въпроси, да пишете коментари и така да измисляте свои неща. Само така ще може да напредвате и изобщо занимавайте се. За да се научите да програмирате, трябва просто да програмирате и да не спирате да програмирате. Успех на всички!